Здравейте, хора, и добре дошли отново в моят канал. Днешното видео реших да е малко по-така, да не е толкова трудно за приготвяне, а по-скоро исках с вас да провериме нещо, което според мен ще е интересно. А именно опитах се да намеря най-евтините нудли, които съществуват, може би, разбира се, в България. Това са тези от Фантастико, бяха 50 и няколко стотинки, но ще ги смятаме, че са 50. За да го закръглиме. Не съм виждала дали има по-евтини от тези, затова реших да взема тях. И реших да намери противоположността на най-евтините, именно най-скъпите. Аз във всичките тези корейски магазини, където съм ходила, където продават такива рамени, най-скъпите, които съм виждала, са тези по 6-6 и нещо, но тези по 6-6 и нещо са в купички и именно за това са по-скъпи като цена. Но тези, които са в такъв пакет, най-скъпите, които съм виждала, са 5 лева и за това реших и да взема такива от 5 лева. Но тези са малко по-специални, по-различни. Аз такива никога не съм яла и никога не съм виждала. Просто ги бяха заредили нови и ето как изглеждат. Много са някакви интересни. И са пикантен рамен с бял сос, свинско и зеленчуци. Този бял сос не знам какъв е. Но ще видим като ги направим какъв вкус имат, защото точно това е, че аз исках да взема и такива, които пък не съм пробвала. Пак да са най-скъпите, но да не съм ги пробвала, защото все пак да видим с вас изненадата какъв вкус имат и дали ще ми харесат, дали си заслужават цената. Тези, които са с най-евтините, са просто с пиле, което аз просто реших такива да взема. Той имаше с зеленчуци и с още нещо, но реших да взема тя с пилето. Това няма много значение какъв е вкуса. Искам и да ви покажа, наистина обаче съм съчетала даже и самите нудли с, така, с мене. С лилавичко и жълтичко, и аз с лилавичко и жълтичко. Самата идея на видеото, за да е интересно, защото иначе аз можеше просто да ги сравня по съвсем нормален начин, да си направя тези, но то е ясно, че не е ясно, но е доста така очевидно, че тези ще са може би по-хубави, най-скъпите ще са може би по-хубави от най-евтините. Затова реших да не ги правим просто така, както са си по принцип, по нормалният начин. Ами реших да се опитам тези най-евтините да ги направя по-хубав начин. Малко да ги променя, за да се опитат да станат хубави и може би да могат да се сравняват с тези най-скъпите и да може да кажем, примерно, да, те нудли също са хубави, може да си ги направите и като не си купувате толкова скъпи. А другото нещо е, че ще пробваме пък и тези дали са пък и хубави, защото може пък да са гадни и да не са хубави за тази цена. Затова сега с вас ще направим първо тези евтините. Като евтините, рецептата ми, която мисля да използвам, е една, която съм правила в други мои видеа с рамените, именно видеото, в което ядох само нудли 3 дена, мисля, че. И там направих една тази рецепта с такива евтини нудли. И за това сега ще направим същата рецепта, а тя е именно с доста евтини съставки, за да може пак да се придържаме към евтиното. И затова сега ще ги направим, просто миналия път много ми харесаха по тази рецепта и са много добри. Сега ще ги направим тези по тази рецепта и отделно ще си направим и тези както са си, тях по никакъв начин няма да ги променям, ще си ги направя точно както са си тук по... Просто ще ги сложа в гореща вода, ще добавя соса или подправката, не знам какво има вътре и ще ги пробваме. В пакетчето на тези по-евтините нудли, знаете какво има, самите нудли. И една подправка, която е тази е от пиле, но аз тази подправка няма да я ползвам. Първо нещо, което трябва да направите за самата рецепта е да си нарежете чесънче на ситно, на много ситно. Аз използвах една скелетка чесън, за мен това ми е достатъчно. На такива ситни купченца трябва да го нарежете чесъна. Ето така. След това в тиганче си слагаме малко олио или някаква мазнинка и слагаме чесъна вътре да си го запържим хубаво, да стане така леко златист, но не да прегори, просто да е леко златист. След което към него си добавяме соевия сос, като на мен аз тук си сложих последните капки от едното ще мишенце соев сос, затова после добавих още, но ми се струва, че сложих май много, много преклик с соевия сос. След това хубаво го разбърквате и е много важно да добавите и малко водичка, защото иначе ще стане много солено и много гъсто. След като пак си го разбърквате да се сгъсти като сосче, а отделно нудлите си ги слагам в една купичка с гореща вода, за да се разкиснат малко, не много, защото все пак ще ги добавим сега към друг сос. И добавяме 2-3 лъжички кафява захар. Важно да е кафява, за да се карамелизира самият сос. Като обаче аз сложих повече от 2-3 лъжички захар, както виждате си слагам така, не спирам да си слагам,
но беше добре накрая, след което го разбъркваме хубаво и когато се сгъсти достатъчно, за да не е толкова рядко, тук още беше рядко, когато се сгъсти достатъчно, си добавяме и самите нудли от водата, като те вече са се накиснали достатъчно. Не са се накиснали много, но достатъчно, за да са добре в соса и за да са вкусни, да не са толкова разкиснати. Разбъркваме хубаво цялото нещо, да поемат нудлите от соса и си ги сипваме в чиниката. Готови са ни. Аз отделно си нарязах и едно яйчице и си го добавих към тях. Сега, за другите ни нудли, скъпите, сега ще ви покажа какво имам в самия пакет. Аз даже се изненадах, имаше много неща, но пише само на корейски. Нямаше никаква рецепта как се прави точно. Значи вътре имаше един сос, ето го този сос, който е всъщност самия главния белия сос. На него пише 3 минути, не знам какво означава това 3 минути. И имаше соев сос, мая това към него, и зеленчуците самите. След което, за да ги направя, си ги накиснах първо самите нудли в гореща вода, защото не бях сигурна как трябва да станат. След като се накиснаха хубаво, махнах и изцедих самата вода, за да останат без водата, защото наистина не знам дали тази вода трябва да седи вътре или не. Предположих, че като има сос, може би са без водата. Тук го отворих соса и го изсипах при тях. Между другото очаквах да е бял, а не такъв червен, но явно това му е цвета. Разбърках ги хубаво с соса. И забелязах, че когато соса се смеси с малкото вода, която беше останала, тогава стана по-бял, може би наистина трябваше да оставя водата. Добавих и соевия сос към тях, разбърках ги хубаво и както виждате тук на опаковката, тук ви показвам, че на опаковката с вода. И добавям си и зеленчуците и тук осъзнах отново, че зеленчуците няма как да се накиснат във водата и ще са твърди. Но аз това не го предвидих, трябваше да го предвидя. И може би не ги направих като хората. Тук добавих още малко водичка, защото наистина си викам тези зеленчуци как се накиснат. Те са много твърди. Оставих ги малко така в водичка сама. Единствената водичка, която се беше отседила от тях. Така, приключихме с готвенето, с целия процес на приготвяне на тези две страхотни ястия, които всъщност ще видим дали са страхотни. Тук имаме ефтините нудли, които им сложих яйчице. Направихме ги по онази рецепта, която видяхте, която и вие знаете, ако сте ми гледали видеята, и с доста така ефтини съставки. Тук от другата страна обаче имаме нещо, което не знам дали ми се получи, а именно скъпите нудли, като не знам просто дали тази вода трябваше да я има вътре, дали трябваше да я оставя и вътре в водата сложа соса и всичките работи, или трябваше както сега го направих. Но не знам, изглеждат ми малко странно, да ви кажа честно. И малко има така сосче. Има някакви годжи бери, не знам защо има. Не знам защо има годжи бери от скъпи нудли. Нямам търпение да ги пробвам всъщност. Айде да почнем първо с ефтините. Много са хубави. Малко са солени. Може би трябваше да сложа малко повече захар и по-малко соев сос. Не трябваше да слагам толкова много соев сос, защото сега се усеща повече солено, отколкото е така балансирано. Все пак ми харесват. Вкусни са, просто малко по-солени. Сега да пробваме тези, защото тези са ми много по-интересни, защото не съм ги яла до сега. Ами, моментът на истината. Ще взема я от тук, където има и сосче и зеленчуци. Е така с един зеленчук. Не съм сигурна дали ми харесва, защото е леко кисело. Не знам защо усещам кисел привкус и това не ми харесва. Малко са странни. Не очаквах да са толкова странни. Може би ако имаше вода вътре, нямаше да са толкова странни. Хем са люти, хем са леко кисели, хем са леко солени. Но не са ми много вкусни. Не знам дали водата ще да промени нещо, но може би соса така е прекалено силен. Но просто усещам някакъв кисел привкус. Я да пробвам един зеленчук. Твърдо! Не става. Трябваше зеленчуци да бъдат накиснати във вода, за което аз не знаех. И годжи беритото е доста странно да е в нудли. Може би наистина, ако бях сложила вода, ще са по-вкусни, но самият вкус на този сос не съм сигурна, че ми харесва. Не ми харесват. Не е моето. Не знам дали ще са по-добре с вода. Тези точно нудли им давам, може би 4 от 10. Не са много гадни, обаче не е моето. Мислих, че ще ми харесат, мислих, че ще са различни, ще ми харесат, но може би другия път ще ги пробвам да ги направя с вода. Може би водата няма да прави да соса да е толкова силен и да има толкова силен привкус на кисело, но нещо не ми харесват. Да ви кажа, те ми харесват повече,
На тези може би ще им дам 7 от 10, защото може да са малко по-несолени. Но е много добра рецепта и реално за 50 стотинки може да си направите много добри нудли. Тези просто не са моите. Така че реално, хора, от това видео мисля, че видяхме, че цената не е толкова важна в това какво ще си купите в случая като за нудлите. Защото може да си купите такива, които да са ефтини, да си ги направите хубави. Но аз съм яла и такива, които са от по-скъпите, но пак са много вкусни. Така че зависи от самите нудли, разбира се, но истината е, че ефтините може да си ги направите много хубави. Има и много други рецепти, освен тази, които също са много хубави и просто използвай само нудлите и стават уникални. Ако не броим подправките и сосовете, самият нудъл, тези нудли са малко по-добри, защото са малко по-дебели и са по-мекички. Така че ако трябва да сравнявам самите нудълчета, тези нудълчета са по-добри, но като подправки и съставки, тези както ги направих ми харесват повече. Така че хора, мисля, че направихме извода ни на това видео. Разбира се, аз реших да го снимам, докато и да пробвам тези по-скъпите, да ви покажа как бихте могли да си направите тези по-евшените. Не беше точно и като някакво толкова голямо сравнение, просто исках да направя такова видео от много време. Надявам се да ви е било интересно и да ви е било по някакъв начин полезно. Благодаря ви, че го гледахте, благодаря ви, че бяхте в моят канал отново. Ще се видим следващата седмица с друго видео, което не знам още какво да е. Но ще го измисля, винаги го измислям. Може да ме последвате в Instagram, долу в описанието ще оставя линка. И може също така да ми напишете в коментарите какви други видеа би било интересно да снимам, защото съм забелязала, че ако снимам някакви реакции или някакъв друг тип видеа, не ги гледате толкова много, колкото тези с рецептите и тези, в които готвя или пробвам рецепти. И ако искате, може да ми напишете какви други рецепти са да видите или нещо друго подобно с храни, защото виждам, че тези видеа са ви най-интересни за гледане и на мен също така са ми най-интересни за правене и за снимане. Така че, супер! Ами това е от мен за това видео. Чао!